Кой казва? Там се събира с банската група, които идат от Банско за конгреса. В тях е и Йонко Вапцаров, бащата на Никола Вапцаров, Тодев и други. И тук обаче ги усещат Баши Бузук и са принудени да се скрият в тая Плевня. Обграждат ги от всякъде. Заедно с Яворов. Яворов и десетина души, които са на път за конгреса. Банската група и Йонко Вапцаров. Радон Тодев. Тук е и Яворов. И фактически те цял следобед тук има сражение от всякъде и те едва в късна доба, в един момент, са успели незабелязано да напуснат племните и така приключва всичко. Господин Саботанов, вие сте бил кмет по времето, когато се е възстановил тази традиция, се е възстановила във вашето село за празнуване на днешния празник. Как стана възстановяването на празника в село Голешево? Възстановяването стана така с много трудности тогава, защото не беше разрешено да се чества на черквата Света Богородица събора и се честваше в селото. Изпращаха от концертна дирекция музиканти вечерта срещу 9 септември тогава се правеше, на 8 срещу 9. Музика и хората си отиваха по къщите, нямаше служба на църквата, защото беше забранено. 86 година, когато станах кмет, първата задача ми беше да възстановим събора, както си беше, както го помня в моите детски години. И тъй като тогава беше свързано всичко с директивите на партията, отидох при първия секретар в Сандански, и казвам му, че искам да направим събор в местността Рашица, защото там, където е черквата, тази местност така се казва. И в чест на Българо-съветската дружба, посветен така срещу 9 септември, с награждаване на високодобивници, така, защото стояха заграждения, имаше две застави. И осигурихме по тяхна молба повече отрядници. Взимахме разрешително писмо от командира на отряда, че се разрешава на населението да премине през съоръжението на този ден. И първата година, като тръгнаха нещата, вече нататък, всяка година, все повече и повече го подобряваме. А Голешевци как сега, Голешевци ли ще стане? Голешевци как сега възприемат новия начин на празнуване на празника посветен на Света Богородица? Той новия и стария начин си са едно и също. Ние тогава го направихме с претекст, че в чест на Българо-съветската дружба, иначе си беше, там си имаше служба, освети се курбана. И нещата си тръгнаха. Въпросът ми, идват ли бивши жители на това село от цяла България, така сме чули, става като общо народен събор, така ли? Ами тук в последните години, и особено аз, когато бях кмет, имаше една експедиция в Ковачево, работеха международна бригада, там правяха разкопки, имаше французи и англичани, така и тези хора, значи повече от 15 години, всяка година идват на този събор. Преди 4-5 години пък имаше едно общество, Рейнбол, такива за зелена природа и така. Те също бяха международна организация. От цял свят имаше. Гърци, арменци, международно, англичани, новозеландци. И имат спомени хората и така. Правяха снимки, заснемаха пешите, къде се слагат курбаните. Целият ритуал. И в последствие, 2000-та година, или 2000 и коя сега не мога да се седа точно, дали четвърта, пета. Тук има едно момиче, Виолина Георгиева, в Петри живее, но Голешко лик. Потеклото е Голешовско. Направихме един сайт за Голешово. Тогава имаше един конкурс, моят край най, и с този сайт спечелихме първо място. Пред Българска национална телевизия. Тогава наградиха 5000 лева и после дадоха от камерата на строителите още 3. Тия пари ги подарихме ние на черквата и отремонтирахме черквата с тия пари. Доколко можахме така.
Иначе черквата е много голяма и иска още средства, но събираме. Много здраве във връзка с настъпващия утрешен светъл християнски празник, който вече не знаем от колко години събира всички голешоли на едно място, но както народът е казал, по-добре да се срещаме един път на 100 години, но да се срещаме. Сега, по стечение на обстоятелствата, като вече и в професията, естествено, и мен вълнуваше въпроса от кога аджеба съществува това село Голешево, което, както каза Живко, е известно не само тук в региона, но извън региона, да не казвам в цяла България, но извън България. А напоследък, последната информация, която имам, че се срещат и на Луната. Вокална група към туристическо дружество Момини двори, град Гоце Делчев. Честит празник на всички голешовали и всички гости на това хубаво пиринско село. Ние сме група Ореляк към дружество Момини двори, туристическо дружество от град Гоце Делчев. Горди сме, че на 18 октомври 1912 година, когато настъпва свободата, извоювана с много жертви, Неврокоп е избран за кмет, не който и да е, а поетът революционер Пейо Яворов. Че на море